Познавах Слава Севрюкова през последните 3 години от живота й. Имах шанса да се срещам с нея, записвах някои от нашите разговори на касетофон, не всички от тях излизаха. След време се налагаше отново да дозаписваме повторно това, което ни се е получило. И на въпроса ми защо това е така, тя отговаряше, казва: бе, не ти е вред касетофона. След време разбрах, че просто не съм бил готов за сложната информация, която тя подавала. В продължение на 20 години събирах материали за нея от нейни близки, сподвижници, родственици, приятели, от най-близкото й обкръжение и от по-далечни кръгове. И така се родиха тези 5 книги. Те се оказаха закономерен финал на една всеотдаденост. Опитах се да анализирам нейната дарба. Надявам се да съм успял в опита за хвърляне на светлина върху тази загадка в човешки облик, за да стане тя по-видима. Слава Севрюкова е феномен, който наистина се нуждае от обстойно панорамно изследване. Дано тези опити я предадат така, че поне до някъде да бъде обяснена дарбата й. Нещо почти невъзможно, та тя пак да си остане явление, каквото е. Нейните предсказания, събрани заедно, в фундаменталността си чертаят перспективи, някои от тях грандиозни. Колкото и нескромно да звучи за тази отдадена на хрисимостта жена, повечето от прозренията й са една още нереализирана Библия на идността. Свят кипящ от живот. Не ще угаснат в умовете навярно хиляди и хиляди години. Наше е правото да ги приемем, да се въздържим, да ги отхвърлим. Благодарение на тях по-преодолима е мъгляво-мистичната зона на неизвестното. Помагат да се отнасяме по-добре към себеподобните. Времето единствено ще освидетелства валидността им. Понякога, когато се спомня за Слава и за разговорите, има побиват тръпки, но наистина му побиват тръпки. Защото всички тия разговори от време на време идва, че пада някаква мълния, някаква гръмотевица. Казва неща, които... Ама то трае колкото трае осветлението от мълния. Колко виждаш, колко не виждаш. Но нещо се отваря. Още при първото незапознанство се получи някаква духовна връзка до такава степен, че в първите разговори преминахме към взаимни откровения. Тя беше човек, който само отговаряше на въпроси. От философска гледна точка се смята, че е по-трудно формулирането на въпроса, отколкото отговор на какъвто и да било въпрос, но искам да отбележа, че на нея се задаваха въпроси, на които науката не можеше да намери отговор в момента, на които отделните личности, автори на тези въпроси, също не можеха да намерят отговор. Т.е. става дума за въпроси с специфична, повишена трудност. Тя може да проникне в мисълта на човека, да види даже човек какво мисли, какви са намеренията, но само ако е помоля. Така да си нямам право да навлизам в човешката мисъл, без той да ми е позволил самия човек. Това е свещено място.
При нея се получава, аз като физик го казвам това, и тъй като много изследвания върху много хора, мога да го кажа и много доволна за това, което казвам. Значи, тя е бивала винаги в така нареченото ниво алфа, при което се получава равнинно трептение на двете полукълба, на клетките, на мозъчните клетки на двете полукълба, наляво и дясно полукълба, с честотата на Земята, която е 8-13 Hz измерена. Честота 8 до 13 Hz. Това е алфа нивото, в което се стремят всички йоги, с много йоги техники и практики да влязат в такова ниво, ама не могат. И не наблягайте на това, че тя е свръхфеномен и че това са природни способности. Всичко се дава в този божествен свят. Веднага стана дума за нейното виждане, че не така съвсем внезапно, а е някаква последица от родствени връзки, от това, че и баба, и майка са носили някакви способности да лекуват, да помагат. Тя беше силно вярваща, много чиста, много мъдра, изключително голяма мъдрост носеше в себе си. Така, много заредена с енергия. Просто за годините много енергия в нея. Като почне да говори, не можеш да кажеш, че е на 60, на 70 или на 80 години. Изглежда, че просто имаше зареждане отгоре. Леля Слава беше нещо, което като човек не съм срещала друг такъв човек. Като нея. Тя беше самата доброта. Тъй като вече в края на своя живот дарбата на Слава Севрюкова, нека наричам Леля Слава, получи известно признание и може би преждевременната й смърт, собствено нищо не е преждевременно, но за нас това се оказа така, тури край на нейния възход като една звезда на българския ясновидски небосклон. Затова и до сега тя не е толкова известна, колкото, например, Ванга. И за нея даже пишат забравен феномен. Но феномен. За мен тя е най-голямата ясновидска на България. Една, по-моему, несправедливо пренебрегната години наред пророчица. Защо? До голяма степен за това, че тя самата отбягваше популярността, бягаше от славата и казваше: аз съм слава, на която не е отредена слава. След като тя почина, нещата заглъхнаха, нейното име беше позабравено. Аз преживявах един период на преосмисляне и с това се обясняват, така да се каже, мълчанието около нейния модел и това, което работихме заедно. Тоест, каквото направихме, ние го направихме и го дадахме. Защо духовните хора стоят в сянка? Колкото по-духовни, в толкова по-дълбока сянка. Само у нас ли е това? В целия свят е така. Аз мисля, че причината е, че те имат друго отношение към света. Нагласата им е друга, стремежите им са други. Тя нямаше как да бъде популярна и за това, защото нея я ползваха и по времето на студената война, по времето на космическата надпревара, в някогашните руски проекти за полетите с ракети в околоземното пространство, преди изстрелване на ракети, опасности, аварии или за състояли се аварии след приземяването на корабите, къде са причините? Естествено, тази жена нямаше начин да бъде популярна, но пък вършеше тихичко като мравчица една безценна работа, а това обяснява и защо славата й не се носеше приживе. Доколкото аз имам спомени, поне никога тя не е казвала, че е била разпитвана, за да разгадае някакъв криминален случай или че са ходили при нея известни личности да се съветват и така нататък, както е случай с Ванга. Тя просто е страняла от тези неща, най-вероятно, и предполагам, че е искала да помага на хората, които имат по-малки възможности, т.е. на по-обикновените хора, които
не биха могли да отидат при Ванга или които, ако отидат при Ванга, трябва да чакат много дълго време. Тя е друг ранг, друго ниво на развитие Слава. И за Слава не се знае почти нищо. Докато за баба Ванга, предвид нейната голяма общественост, която беше направена в резултат на близките контакти, връзки с Людмила Живкова и с Централния комитет на партията, които ходиха там и така нататък и се изливаха любовните истории и прочие други неща с Ванга, докато в това време чакаха каручките с долната дечица Лънка, те използваха своите привилегии да влязат при нея. Поради което Ванга беше едно достояние на България и беше наречена и феномен на света. Ходиха страшно много чужденци, предимно руснаци. Подчертавам, предимно руснаци. Не е случайно, не защото бяхме част от Съветската република, едва ли не, но и защото руснаците и сега продължават да работят, бих казала, в най-голяма степен, в най-сериозна степен, най-адекватно в областта на биоинформатиката. Като присъствие тя беше изключително мек и фин човек, за разлика от много екстрасенси, които срещам, които са... Не бих казал, че тя е екстрасенс. Тя е просто човек, който имаше способността да влиза в огледалния свят или във времето. А как бихте поставили феномена Слава до феномена Ванга? Как стоят те двете една до друга, според вас? Аз ги поставям на едно и също ниво. Според спомените, както го имам, както си ги представям, но това са типично български феномени. На тъй въртяхме, лелите Ванга се чуди на коя полица, колкото може по-високо да матури. Удивена от нейните способности, Ванга самата и предлага да гледа на хората така, както прави тя. Но Слава никога не отива на масовото ниво, на битовото пророкуване относно съдбините на един или друг човек. Ако това става, то е до някъде след промяната на 10 ноември, но времето е много малко. Тя година след това си отива от този свят, затова и славата й не заблестява на небосклона на българските ясновидци и пророци. Това стана през февруари 1962 година, както вече казваме, миналия век. Аз бях млад инженер, току-що постъпил като асистент в Минно-геоложки институт. И един мой приятел химик каза, ще заведа при една жена, която всичко вижда. Аз от тогава не бях виждал подобен феномен. И когато ме заведе в квартал Тресулите, Овче купол, между другото, нейната къщичка още стои там. Аз разбрах, че пред мен стои рядък феномен. Първо тя видя с какво се занимавам в момента и ми предсказа, че ще разработвам някакви уреди. Каза, Иво, виждам те, но уреди с стрелки, копчета, нещо въртиш, настройваш, измерваш, записваш. Аз тогава нямах още представя, че ще правя такива уреди. И след 2-3 години, действително, направих първия геофиличен уред. И след това се заредиха, но до сега съм направил над 20 такива уреди. За което имам и 7 авторски свидетелства. След това тя ми предсказа, че ще стана аспирант и то по един много така елегантен начин. Тя не казваше направо, тя виждаше във видение и обясняваше какво вижда. Каза, Иво, виждам те, отиваш в Русия, времето е студено, гледам хората как са облечени. Друг път отиваш, времето е топло, някак си ще отиваш и ще се връщаш. Задочен аспирант. Всичко така стана, защитих дисертация и почти през цялото ни време, прекарано съвместно,
той е около 29 години. Ние образувахме така наречения тандем Севрюкова-Лозенски. Леля Слава от средата на 80-те години, когато се наложи да се обърна за съвет към един мой колега, тъй като неговата съпруга беше лекарка и аз се надявах, че съпругата му може да ми даде съвет относно моето здравословно състояние и да ме свърже с лекари, които тя познава. Но той предложи един такъв разговор и с Леля Слава, тъй като този мой колега работеше в БАН, в Института по културознание, не културознание, наукознание, извинявайте, Института по наукознание, и те имаха една програма за изследване точно на такива феномени. И от всички феномени, с които би могъл да ме свърже, той избра да ме свърже именно с нея, за да поговорим по установяването на диагнозата, тъй като това беше много трудно за самите лекари. Лекарите обикновено казваха, че трябва да се направи операция, тогава да се види точно какво е, в момента да се решава как да се действа. Разбира се, операцията не беше избегната, но това, което тя каза предварително, съвпадна абсолютно с това, което лекарите видяха по време на операцията. С нея се запознах индиректно, след нейната конча на няколко месеца след кончата им, една международна научна конференция, която се състоя в град Шумен, в Института Константин Преславски, на която конференция бяха показани много изследвания, които бяха правени с екстраординарни феномени, като Вера Кочовска, Илко Гърдажиев и прочее. Може би по една случайност, а може би не, един наш приятел от Варна, Колю, физик, ме насочи към атома. Той каза: Лев, знае, ти всичко виждаш, виж този атом как е устроен. И от тук започна един 9-годишен труд върху атома. По психотронен път тя първо определи формата на атома. И тази форма се оказа верна. Това така мен лично много ме окуражи, защото тази форма ние регистрирахме в един труд, полунаучен, полупарапсихологичен, в Агенцията за авторско право през 1982 година. В 1985 година намерих в едно американско списание микроснимка на силициев кристал, релеф на силициев кристал, където се виждат отделните атоми точно със същата форма. Разбира се, част от тези атоми. И за мен това беше един потресаващ факт, както и за всички около нея, които бяхме. И затова продължихме по психотронен път. Те я питат скоростта. Тя казваше точно цифрите. Да. С каква скорост се върти този атом? Като се разгреже сечението, там какво сцепление има и така нататък. Тя даваше неизвестни до тогава формули, непознати, и по този начин задаваше работа за бъдещи изследователи. И то, може би, не за едно поколение изследователи, а за много хора и за много поколения за напред. Отношението на научните среди беше
така да се каже, разделено на два лагера. Ако защо може да говорим, че има някакво по-специално отношение. То възникна във връзка с нашата книга. Тъй като за да се отпечата тази книга в университетското издателство, трябваше да има две рецензии. Първите две рецензии бяха от видни наши физици от физичния факултет на университета, които бяха направо отрицателни. Другите две рецензии бяха от хора, пак от единият беше физик, другият философ, които дадаха положителна рецензия. Просто оцениха този труд на една ясновидка, която може да, все пак да определи точно формата на атома и да се помъчи да види какво има вътре зад тази атомна отбивка. Това е алфа нивото, в което се стремят всички йоги, с много йоги техники и практики да влязат в такова ниво, ама не могат. Докато при Леля Слава това беше адекватно, естествено, неманипулируемо състояние на мозъка. Та, например, силата на мисълта, както тя казваше, можеше да пребивава в космоса и казва, усещам някакви пръски, силни пръски, които ме щипят по лицето. И вече, ако имаше до нея опитен специалист в дадена област, можеше да я насочи, защото те казва, че аз не познавам, аз виждам. И каквото ме попитат да видя, аз не го виждам. Журналистките, които бяха много щастливи, че са заснели филм за Леля Слава и го бяха излъчили. Един ден идват много разтревожени. Всъщност на два пъти съм ги срещнала. Леля Слави казаха, че ще има голями земетресения и тъй нататък. И тя казва, будалката няма да има, не са бойте. Но понякога и се даваше не на нашия език. Тя възприема на тяхния, примерно Уро говори на друг език. Да. И тя казва, слуша, говори и после казва, дай ми го народния език. Да, точно така. Дай ми го каза народния език. Аз като... И веднага се прехвърля народния език и започва да говори същото нещо, но народния език вече. Тя видя Никсън на кръглата маса. И така предварително. Идва след 2-3 дена Мария и носи вестник със същата маса, където решава Никсън публикация. Аха. Да. Това е по време на виетнамската военна авантюра. Да. Тя казваше, ето сега влизам в кабинета на Рейган. И аз го виждам. И аз виждам кой говори. Преди да ни донесат картичките, снимките на тези, а и този, където за изкуството, аз го описвал, какъв е. И когато го донесаха, аз река, ей този, Иво, как се казва, той се обърна и каза, учител, който я каза за изкуството. Рекал, Иво, и този говори за Николая. Николай е скулптор. И този му даде известно наставление, известни начини, как той да се обърне, как да работи, какво да прокара. И в този време аз чувам. Каза ми се тъй, чадо мое, застани, ще дам яснота върху словата, което говори, каза, дадената душа. Имаше всичките 5 сетива по екстрасензорен път. Тоест тя не само виждаше и чуваше, но можеше да опипа на пръсти, например, жлъчния сок. Ако има песъчинки, казва, вътре усещам песъчинки. Или пък можеше да усети миризмата на дадена стая. Например, една медицинска лаборатория, казва, миришим на медикаменти. Интересен е този случай, когато един старши научен сътрудник я попита, Лео Славе, може ли да усетиш вкуса на брашнянката? Това е някакъв паразит по житата. Тя каза така леко възкисала. Той възкликна, точно така е. Точно така е вкуса. И естествено пред тези факти никой не можеше да оспорва нейната дарба. В наблюденията ми, в нейните разкази, констатирах
че нещата, които тя вижда, направо ги изтеглява от така наречения Акашев запис. Може би за публиката е необичайно този израз. На някои хора е познат. Става дума, че някъде в космоса всичко, което значително се случи на Земята, в нашата действителност, то се отпечатва и може да се възпроизведе. Нейната сила, бих казал, беше главно в медицинската диагностика. Там беше не само безпогрешна, и неповторима. Но тя не търсеше така изява и не събираше протоколи. Само аз така се прасия малко поразтичах, защото все пак за титулара трябва да имаш някакви документи. И събрах 4 протокола от наши лекари, от правителствената поликлиника, които потвърждават, че нейната диагностика съвпада с тяхната диагностика, извършена с най-модерни за времето си медицински уреди. И когато идваше човек при нея, тя просто искаше да му помогне. Имаше тази способност да му предложи лекарство. Например, тя винаги държеше въпросите да задава компетентен лекар, запознат с заболяването на даден пациент. И ако той казваше, давай ми такова лекарство, тя виждаше го, описваше го и казва, дозата е голяма. Вместо 3 пъти дневно, 2 пъти е достатъчно. А можеш и предварително да предложи на пациента някакво лекарство и да види какъв ще е ефект. Това смайваше хората. И затова се тълпяха при нея главно болни хора, отписани от официалната медицина, страдащи, с лични трагедии. Феноменалността дали е закодирана в човека? Или може да се... Да, след като ние наблюдаваме толкова много исторически примери, тя реално съществува. В определени единици, както различните хора могат едни да скачат 6 метра, други да дигат щанги, трети да плуват много дълго, нали? Феноменалността е закодирана. Слава Севрюкова просто е била генетично надарена, за разлика от други личности, които са придобили тези неща следствие на чрезвичайни събития, на извънредни събития. Науката е система от познание. Тя слага някакъв ред във възприятията на хората и обяснява събитията. Докато духа е нещо доста по-мощно от науката, или може би науката е някакво урезанче от духа. Продължителността на човешкия живот е обидно кратък за точно тия събития и явления, за които говори Слава Севрюкова. За съжаление имаше пророчества, които не са много светли, специално за България и не само за България, и за други държави. Войната като средство за решаване на конфликти няма да престане да се използва. Въоръжаването и превъоръжаването на армиите ще продължи. Това значи, че натрупването на оръжие ще стигне до някакъв предел, което води до замърсяване на околната среда, което води до неговото случайно използване в някои моменти. Пророчествата, които тя споделяше относно световния ред, бяха свързани с засилващото се могъщество на Съединените щати. И тези пророчества, както виждаме, всички се изпълняват. Това е единствената сила в света, която няма друга възможно да й се противопостави, няма друга алтернатива. Друга част от пророчествата бяха свързани с това, че настоящи съюзници или съюзници по това време, когато тя правеше пророчествата, ще станат врагове, ще станат противници и съответно взаимно ще се отнема част от териториите. Какво конкретно? Конкретно имаше предвид и Русия, конкретно имаше предвид и България и така нататък. И другото пророчество, което тя споделяше, че бъдещите глобални конфликти
конфликти, както ние сме свикнали да не наричаме до сега в историята световни, те ще тръгнат от Близкия изток. И че най-внимателно трябва да се следи положението в Близкия изток и оттам да се правят изводи. Като имаше предвид състоянието на Израел и като имаше предвид състоянието на арабските държави, отношението към тях и вече голямата агресивност на самата ислямска религия. Да, тя според нея ще има Трета световна война, ще има голям военен конфликт. Къде ще бъде? Между кои ще бъде Трета световна война? Това, което... Без да подклаждаме каквито и да са. Това, което тя е споменавала, нали, тя не е споменавала конкретни противници, а място, от което ще тръгне тази война. Това е Близкия изток. Какви ще бъдат отношенията между Русия и Китай за бъдеще? Тия свръхсили на изтока? Според нея ще се стигне до военен конфликт. Рано или късно. На по-силната държава. Коя в случая? В случая Китай е по-силната в гледна точка на човешки фактор. Какви последствия от тази война? Загуба на територия са последствията от всяка война. В това число като предвиждане, което вероятно може да бъде повлияно от всички събития, които се случвали в историята, но като предвиждане също го имаше като загуба на територия. За Русия? Да. Коя територия? Ако я конкретизирала? Тази, която е по-близо до Китай, тази, която е по-богата. Защото всички се интересуват от природните ресурси. Една война се прави, за да се печелят пари. Следователно става въпрос за нефтени газови залежи, да. Човешкият род върви към частично унищожение, върви към... На какво? На природа, на материални ценности, върви и към завоевания. Териториални? Не териториални. Земята е една, ние говорим за цялото човечество. Имам предвид научни постижения и така нататък. Много по-голям, бих казала, растеж, евентуално продължаване на човешкия живот и така нататък. Така че промени ще има и в положителна, и в отрицателна насока. Важното е, че има движение, има развитие. И всички тези неща, които се случват, те са насочени към духовното развитие и усъвършенстване на човечеството и съответно тя предричаше такова усъвършенстване, но разбира се, за него са нужни много жертви, бих казала. Защото само след огромни загуби хората се променят. Какво запомнихте от нейните виждания за бъдещето на човечеството? Може би аз, да, по-конкретно, тя често го повтаряше, наблюдавайки арабския свят. Да. Ето това беше една от любимите фрази. За Китай тя говореше, когато просто и се привиждаше такъв символ, часовой. Стои на границата, която отделя Русия, нали, вече осъкатена Русия, изгубила част от Сибир. Бъдещето на Израел. Да, това го припомням. Ще го изведат. Просто ще нападнат разгневените арабски народности около и просто тази държава ще престане да съществува, ще зеленее. Аз това го помня. Да. Бъдещето на Русия след тази война с Китай намалява... Ще остане водеща славянска държава, това беше при нея. Бъдещето на България? Ето това точно казано не помня. Помня какво казваше Ива след това, но вижте, това бъдеще минава през нас. Ние сме отговорни за него. Значи това беше също много важна нейна мисъл, нейно насърчение към нас. Просто да не се залагаме много на рецептите. Света върви, сега е века на разплатата. Той върви и стремоглавно надолу се свлича. Хубаво, в този време, казва тъй, ние имаме подобни като на вас, значи оглеждат се отгоре и те си бележат известни същества, т.е. чеда, на което правят известни групички. Дават им свещичката в ръка и тези трябва да бъдат в помощ на останалите чеда, защото се чака много по-голяма тъма. Не, няма да има апокалипсис. Човешкият род няма да бъде изтребен. Вижте, човешкият род... Как да разбираме библейския апокалипсис тогава?
Ами, вероятно като апокалипсис на определено разбиране на духовния свят, като апокалипсис на съответна материална култура, на даден културен модел, но не и като физическо унищожаване на хората, на света и така нататък. Тоест, някаква промяна в нашите разбирания, в нашите отношения, в нашите виждания, в нашето бъдещо развитие. В такъв смисъл апокалипсис. В този смисъл, отвъд този апокалипсис, какво предстои? Отвъд този апокалипсис предстои, както след всеки апокалипсис, нещо по-светло, нещо по-добро, нещо по-духовно. След 2000-та година, 25 до 300 години, ще се развива науката. Тя ще порази света. Още не е толкова даден. До 300 година, после от 300 на нататък, 31, 35, 37, вече ще се отива това духовния живот. Да, и ние ще имаме едно голямо благоденствие на Земята. Доколкото виждаме към края на цикъла, аз мисля, че вече почти хората няма да са били като че врата, той е границите, като че ли ще се заличат. Февруари 90-та година руска журналистка от списание «Руска женщина» дойде и ме помоли да я заведа при Леля Слава. Искаше да вземе интервю. Кажи ми, Лелю Славо, откъде се взе тази странна усмивка на Джокондата и защо ние още не можем да я разгадаем? И Леля Слава, както спокойно се седеше и си говореше на руски език, изведнъж се тупна по тялото и си каза: как до този момент аз не съм се сетила да питам Леонардо, коя е тя Мона Лиза и коя жена гледа той, за да нарисува Мона Лиза? Чакайте си. И направи характерното движение на ръката си, както си го правеше, и си влезе във връзка с духа на Леонардо. Леонардо цял ден се разхождаше из полето, рисуваше най-различни скици и в един момент ожаднял, искаше да пие вода, но неговия мех се беше изпразнил. В далечината вижда, че се задава една каруца, цялата обгърната в прах. Тя беше карана от една жена на средна възраст, 37-38 години. Леонардо с жест спря каруцата и си поиска вода. Жената се замина и той взе една от скиците, на която имаше нарисуван на скица с... С какво е рисувал? С въглен е рисувал. Така видя Леля Слави и разказа, че с въглен е рисувал на един старинен замък в околността от 12 век и на гърба на тази скица той започна да скицира лицето на тази жена. Леля Слава прекъсна скицирането на Леонардо, за да върне времето назад и започна да разказва, че вижда пред себе си тази жена като момиченце на 5-6 годишна възраст. Неговото семейство е работило в един чифлик с коне и момиченцето е израснало сред конете, грижи се за тях и се опитвало да язде един кон. Този кон хвърля момиченцето на земята, то пада и си удря лявата страна на бузата, на лицето. И тогава Леля Слава възкликва и казва: да, тя получила след падането възпаление на лицевия нерв. И това е неврос фациалис. Това ли е прочутата Джоконда, прочутата Мона Лиза, прочутата усмивка, която вълнува толкова много хора, че тя ни хич не била загадъчна. Леля Слава се възмути от поведението на Леонардо и каза: колко невъзпитане, гледай как не благодари на жената, зато и че му даде вода да пие. Аз пишех сценария си «Еретиците». И от любопитство, да все пак
случвало ли се в живота й, те е питала за тези духовни учения, за тези съвършенни, за богомилите, за други еретични учения. Тя ми каза да. И съвършено естествено почна да описва как изглеждат. Интересното е, че в същото време такъв разговор с нея водеше Мария Ножарова, художничката на филма. И Мария вече рисуваше по това, което ви разказваше Слава. Така че това, което аз ви казвам, отчасти се покрива с образите, които нарисува Мария. Един път ми го казва Слава, но тъй като много по-подробно разпитва Мария, аз видях какво е нарисувала. В проучването си страшно ме вълнуваше какво е облеклото на богомилите. И с тази молба аз отидох при Леля Слава, конкретно да говорим за богомилите. Ставаше дума, че от мои проучвания по древни текстове и така нататък, те са били и с бели, и с кафяви раса. Но познанията все пак бяха така недостатъчно пълни. И Леля Слава успя да се включи. И даже аз си казвам, аз нося снимки. Тя каза, не, аз виждам. Виждам как се строят къщи на плетарка, с други думи, нали, от приплетени клони. След това каза, мажат с кал и с опакето на грапата заравняват. По да го мажат с глина, а когато режат хляб, слагат хляба на гърдите си и режат така порезаниците отвътре към гърдите. Нали? Отвън към гърдите? Отвънка, да, към гърдите. Облеклата им? Тогава аз попитах, какви са облеклата им? И тя казва, те са бели, мръсно бели и са на по-тесни платове и са зашити, каза, шеловете ми едно срещу друго, едно така както се съшиват, нали, народните носии и се вижда, каза, така бродерийката на шивът им. И тогава аз казах, и с въженци припасани. През кръста. През кръста, да. Тогава аз казах, аз имам рисунки, така средновековни, където са с широк колан. Ами каза, да, виждам го то с колан, ама накрая на колани има джобче, за да държат в него огнивото. Свързано с филма Аспарух, за консултации за достоверността на костюмите, то също се ползваха услугите и виждането на Леля Слава. Ти разказваше как славяните са си правили къщите. Казваше как ги вижда, описваше как са облечени. Как са си правили славяните? Описваше как са рязали слама и се смесвали с глината, как са правили кирпичените плочи. Описваше как изглежда дома, как се построява. Тя разказваше за Шекспир и описваше местата и коридорите, вратите, през които е минавал. Тя твърдеше, че това е една изключителна личност и че не е това, за което се представя. И разказваше, всъщност описваше пътя, по който минава, през какви врати, така с доста големи подробности. Това предаване на знание от личност на личност, а не чрез писмо, това е толкова важно. И толкова голям ученик, като че ли не можем да го обхванем. Ние седим и го гледаме нагоре. Сега ще ви свиря едно произведение, казва се Псиони. И е по една книга на господин Христо Нанев, която е написана за уникалната Слава Севрикова, която всъщност
с психотронен поглед влиза в атома и вижда, че там има разни частици, псиони и просто тя спомена, че имало музика вътре и на мене ми хрумна музика. Сега ще чуете. Когато говоря за Слава Серюкова, на първо място поставям нейния висок морал. Такива хора рядко се срещат. Нейният девиз беше "Бъди искрен, добър, честен". И тя не само фарисейски го произнасяше, но тя живееше по този начин. Всъщност не е трудно да живееш по този начин, ако имаш тази нагласа и ако имаш хора около себе си, които са съмишленици. Трябва да бъдем много мъдри, да не ни са вселват чужди духове и самата душа трябва сама да контролира и да привикне на говора, който и се говори. Ние сме длъжни души, които търсят, да им помагат. Длъжни сме. И с най-голямо удоволствие. Твоите сетива, те вече растат. И ти не можеш да ги познаеш кога растат, как растат, само по делата си ти ще разумееш. Това, което Слава получаваше, това е присъствието на една духовна чистота, на едно духовно достоинство, на една светлина, ако може да го кажем. Което за мен не е важно. Защото подобни неща могат да се свържат с изстъпление, с бунт. Има и такава страна на еретическите учения. Докато при нея имаше едно избистране, едно сияние, едни светли, красиви личности, едни ритуали, които приличат на танци. Изумително красиво нещо. Тя не учеше никога, и дори някой да те накърни и каквото и да си направи, да не го проклинаш. Никога да не клетви да няма. Защото човек понякога не може да въздържи. Защо? Защото тя казваше, че това е бумеранг. Това се връща обратно. Аз това съм го запомнила. И съм се стремила да запазя преди всичко себе си. Ако аз прокълна тебе, но ти си в добра кондиция, т.е. ти си с положителна енергия, тази енергия отрицателна, която аз хвърлям към тебе, тя се връща обратно към мен. Елате при мен, елате, аз ще ви нахраня. Ще ми хвърля, елате гълби, аз ще ви хвърля посо. Гълбите при кого ходят? Този, който дава посо, нали? Така е. Само, че баба Лия Слава Серюкова, както баба Ванга, ще дава посо на белите гълби. На доброто. Това е истина. И който отиваше при нея, черния гълъб ставаше бял, защото ценностната система, морала, това, което казваше, начинът, по който го казваше, то биваше осъзнавано по някакъв начин, собствен, специфичен от всеки го и всеки по някакъв начин се променяше по-своему. Някои там идваха и някакви неприятности създаваха и тя се тревожи. Защо го правят? Аз с най-чиста душа говоря с тях, обаче те не ме слушат и правят каквото си искат. И ме затормозяват в някои неща.
Лелия Славе, можеш да казвам, да им кажеш някога, че не трябва така. Да, знам, но никой не ми е дал право да влизам в чуждата душа и с мръсните си ръце да вадят той, което има тя в душата. Що мръсните си ръце? Ръце не бяха мръсни. Не бяха мръсни, ма тя виж доколко ниско се слага. Тя казваше, че ние трябва да сме по-ниски от тревата. Това бяха нейни думи. Душата на човека е нещо голямо. По-ниски от тревата. И понеже всички сме грешни, затова тя употребила тези думи, нали, малко пресилено. Аз съм свидетел, край Слава Севрюкова имаше и духовници, които и вярваха. Тя говореше за прераждането, нещо, което е анатема за християнството. И въпреки това те я гледаха с обожание, защото бе доказала своите способности. Как го тълкувате това? Вижте, то прераждането е съществувало и в самите Евангелия, съществувало и в Библията, но то е изчистено на Първия Никейски събор, защото духовниците участвали тогава в изработването на християнската догматика и са искали хората да достигнат по-бързо до своето духовно съвършенство в един живот. Защото в случаите, когато те знаят, че ще се прераждат и ще имат много възможности да поправят, така да се каже, своите нравствени недъзи, то човек винаги отлага. Казва, добре, аз сега ще се поживея, ще пия малко повече, ще хапвам повече, ще върша някакви други по-нередни неща, но в другия живот ще бъда така по-коректен и тогава ще достигна до това духовно съвършенство. Самото християнство, според мен, също имало основателна причина по някакъв начин да ограничи тази теория за прераждането и да не я включи в самата християнска догматика. Тоест аз виждам също положителен заряд в това отношение, така че някои духовници са вярвали в прераждането и прочие. Те вярваха на феномена, защото се убеждаваха в свръхсилата на нейните способности. Да, това не е нещо изключително, още повече става дума за процес, който е официално признат в други религии, а както знаем, религиите се преплитат, развиват се и така нататък. Ние вече се стремим да обработваме своите си сетива и как ще ги обработим по пътя на 10 Божии заповеди. Няма да лъжиш, няма да крадеш и това е. Фанатизъм в никакъв случай. Според мен не може да се създаде всеобща теория, която да обхваща всичко в света, без присъствието на Бога. И вече тук възниква една нова представа за същността на Бога, защото ние не знаем кой е Бог и едва ли някога ще разберем. Пророк Исаия казва, Бог няма подобие. Може би той е най-прав от всички пророци. Но ние имаме различни представи за Бога, които върват с еволюцията на човека. Колкото човек напреда своята еволюция, толкова неговата представа, как да кажа, е по-изтънчена и може би по-близко се доближава до същността на Бога, но според мен ние никой няма да стигнем до тази същност. Това е първи основен момент, че Бог трябва да присъства по някакъв начин във всяка теория, която има претенциите да описва света. Никой трети човек не го е видял. Отражение Христово. Аз гледам, гледи отражение Христово. Светлина такава, бисерна, не е огън, не е като игричка. Така бисерна, не мога да ви опишете това. Той е в цялото си величие. Туника, овал, тиберена, билей и медни коси, тъмно, медни коси, тъмно съвсем. Да, стои една много хубава поза, така смирена. Аз само помня, че и друго нищо не става така. Тя малко потрепти. Всъщност няма Орион. Няма това. Той е в цяла светлина. Целият светлина. Но не, например, самия той. А това е отражение Христа.
Когато гостувахме на Зделник Рейдък в Прага, по пътя, като се връщахме към нашия хотел, видяхме едно таралещче. Леля Слава, като го видя, веднага го грабна и го сложи в пазверта си, как се казваш. И не искаше да се раздели с него. Аз си казах, Лело Славе, трябва да минем 5-6 граници. Как си представяш, че това животините ще премине? Не го давам. Ако трябва, ще премине. И аз просто се преминих, защото тя беше готова даже да вземе билет и да се върне сама. Заради таралещчето. Но за мое очудване, ние с това таралещче стигнахме до Краков, до Варшава и обратния път до България, без никакви проблеми. И то почти до края на живота ѝ беше живо. И тя си го обожаваше, грижеше се за него. Той изчезна, след това пак се появи. Необикновена любов към животните. След като почина, аз си гледах тук костенурката, два котарак, Гаврил и Мачо. Гаврил беше нейния, Мачо беше моя. И Гавраил Котака, който много обичаше, като отидем на гости, и той идваше и сядаше или в нейната кола, или в моята, и примерно в колата на Мичоната имаше една пълничка Мичона и той си ги познаваше и си ги обичаше Гавраил. Когато така се поразприказваме по-така спокойно, изведнъж от някъде излизаше костенурка една, която така минава тържествено и замини. Там имаше и костенурка или костенурки, имаше още животинки някакви. Но общо се имаше отношение към животните. Идваше някакъв професор Рейдък от Полша. В дома и в къщичката? В дома и много дълго, така, доста години работиха те. Да. Този Рейдък беше те му пратиха някакъв материал, който той искаше и после той го присвои като свой. Ми каза, че от не става. Проявих интерес към нея президента на Международната организация по психотроника Зделник Рейдък. Той ни предложи и ние станахме членове. Прояви интерес професор Самолов от Москва, който беше вице-президент на Международната организация по психотроника. Професор Ромашов във връзка с сирисовата диагностика. Те вече се беше изредила цялата общественост на София, нали, за да я видят. Малко трудно се влизаше при нея, защото действително тя трябваше да се умори. Ще се уморява, нали? Тя разказваше един интересен случай за професор Лозанов. Георги Лозанов, който дошъл с някакъв друг сътрудник да я помолят, може ли да възстанови действителността на Парацелзиус, който е можел да лекува епилепсията. И тогава, ако искате да ви разкажа какво казваше тя каза, първо видях една стая, празна стая, с дъска на стената и един стол. И тогава влезе един човек с бяла престилка, разкопчана, и застана пред дъската и написа някаква формула, от което професор Лозанов каза, така ли, това е атропа беладона, как пък не съм се сетил, и каза, явлението изчезна. И той после ме моли, молите се, Лелю Слава, молите се, възстанови го, обаче тя казала, нямаше що да се обажда, сега не мога повече.
Антон Дончев, с него правихме проекти за 5 серии Богомилите. Филм. Филм, за които аз бях нарисувала много проекти. И те бяха обиколили първо с американски режисьор, след това с френски режисьор. И най-накрая той продаде авторското право на Италия. И филма не се реализира. Имаше една компания от по-близки хора, които са ходили, които едната част от тях много интелигентни, достатъчно възвишени хора, а другата част хора, които задаваха суетни въпроси. Интересуваха се от своето минало, интересуваха се евентуално от своите бъдещи успехи, как ще се развие техния живот или живота на децата в последствие и така нататък. Така че публиката беше достатъчно разнообразна, такава гледна точка. И когато на нея бяха задавани такива въпроси, свързани с неща, които явно могат да бъдат дефинирани като абсолютно суетни и ненужни, тя много често свеждаше въпроса към абсурд, т.е. чрез ирония, чрез сарказъм или по някакъв друг начин и не даваше отговор на въпроса. Гордюмов, академията на... Да, следващото всичко това от Испания съм и бъде снимака от Унгария, от Киев. Аз в известна степен се чувствам нейн духовен наследник. И смея да твърдя, че никой не познава така добре Слава Севрюкова като мен. Аз бях неотлъчно около нея в продължение 29 години. Леля Слава беше нещо, което като човек не съм срещала друг такъв човек. Като нея. Тя беше самата доброта. За мен Леля Слава беше един извор. Тя беше моята духовна майка на земя. И днес, до ден днешен, аз когато вляза в църква, когато запаля свеж за моите родители, третата свеж е за Леля Слава. Със своя морал и със своята дарба, аз се смятам за един от възкръсналите благери. Ще ги познаете по високия морал, строгост към себе си и някакви свръхсетивни, паранормални по-точно способности. Нещата се раждат, сериозните неща, там където човек е свободен. Слава Севрюкова е била свободна жена. Това го запомнете. И затова чудесата са тия. И нося и усещането и тръпката едва ли не за нейното присъствие. С нейната неимоверна скромност, която винаги е бягала от изявите, от върховите търсения на славата, опровергавайки собственото си име, че е слава, лишена от слава, но предсказвайки, че след смъртта за нея ще се говори и наистина стана така. Чрез този паметен знак на Слава Севрюкова, колкото и да ви е невероятно, вие добивате една световна значимост. Феноменът Слава Севрюкова, за който тепърва ще се говори, ви извисява на едно космическо битие. Така че това е един паметен миг за утвърждаване човешки достойности. Целуни ръка му. Време за тази пророчица не съществуваше. Тя казваше: минало, настояще, бъдеще за мен е едно. Не случайно го твърдеше това, защото тя с лекота се пренасяше напред в неизвестното. Виждаше тези събития, които предстояха, подготвяше за тях
Тя имаше право да го твърди това. За нас времето е една категория, в която сме впринчени и не можем да си представим живота без него. Макар че това поставя един голям философски въпрос. Ако пък време няма, тя би трябвало да е още тук. И сигурно е тук.